Преминаването на тръбите на Южен поток през плажа на Паша Дере ще има най-малко три много лоши отрицателни ефекта. Единият ще бъде икономически, това на практика спира развитието на Варна в южна посока и развитието на туризма в цялата зона от Галата до Камчия, а по устройствен план единствената посока за развитие на Варна е юг. Вторият, може би най-тежък ефект ще бъде върху хората, които живеят в Ракитника, в Боровец, дори в Зеленика и Галата, свързан с строителните дейности и с изграждането на мощна компресорна станция, която може да изтегли газа от тези четири огромни тръби. И третият, разбира се, ще бъде екологичният, разрушаването и изсичането на един от последните девствени плажове, който е любим на поколения варненци, които продължават да идват тук с децата си и да ги възпитават на отношение към природата. Ние сме тук днес, за да защитим това хубаво място, защото за Варна Паша Дере е култово място и не останаха много такива места. Виждате, че това е девствена природа, която в България в по-голямата си част се бетонира и малкото, което остана, сега искат да го унищожат, защото това от тук да мине Южен поток означава горе-долу тук да се случат събития, които се случват в Сахара. Всичко това ще изчезне, ще се загради, да не говорим за отзвука сред хората, тук нагоре живеят и хора. И нещата според нас ще бъдат трагични, така че призоваваме хората, които се занимават с този проект, българското правителство, премиера, президента, да погледнат сериозно на този проблем, защото техническото решение не е толкова сложно. Място на тръбата да се измести примерно с 2 или 3 км или да се намери някакво по-подходящо място. Нямаме желание този район да бъде затварян за години наред поради строеж на един газопровод, който може да бъде направен на много други места, не само тук. Нямаме желание също така това да се превръща в индустриална зона, защото смятам, че всички хора, които живеем тук или в близост до Паша Дере, всички, които идваме тук да се наслаждаваме на природата, искаме още много време, както ние, така и поколение наред да се наслаждават на тази красота.